Ей, баце Петко, помниш ли на времето си разказваме вицове от Даскалото? Абе, мола ти са, Вачо, када не помна. Мигър, как се осирах тогива. Мамуа, айде баце, кажи му неко вид. Сакате, чуете, нема ядове. Браца Жека Дъбника, жилищен бог, загорела невеста на терасата. Еба ние, има ли мъже от този бог? Тома, да немаш пиене. О, майке му да еба паса от страх. Трабаце, беги смени тия гащи, че смради. Чисто нови панталони съм, внимавайте какво правите сега. Оти едвам ги отлепих от гъзерете си. Така не бех съсмел и насирал от кабаба умре. Прибивание, баце, она загорела они. Штома, да немаш пиене. Паса на срах. Кирчо, то усира клефарете всеки път. Направо то смех му излаза из газо, баце. Майня и са Петко, тъмън смених ти тия панталоне. Кой ми писал то във Фейсбук, бе? Мама ти де, баб. Петко! Спрете са, бе, омразен. Аре, баце Петко, оня пустиняк легна да спи. Ети, баце, то виц, взема го от пустиняците. На, влачи. Иване, рипни бръже, че си осрал чаршафете и органя, бе. Ако се насереш у съня си, се усираш верно. Добрутро, шашкане. Здрасте, Вачо. Ей, тия панталоне, баш така е, имаш набито око. Сеги ми кажи от уния вицове и да ма фанеш за дедови. Сакам да ти кажа виц, ама тия панталоне ми ги подария такива и аз ще му кажа вид. Кажи Кирчо, да та видиме. Кирчо, да не си посмел, ще та прибия.